Уважаеми господин Симеонов, уважаеми колеги! В раздел Приходи, помощи и дарения, точки 1.2.2.1, нашето предложение към Македонски научен институт да се прибави и Тракийски научен институт и сумата от 100 000 лева да бъде 200 000 лева. Тракийският научен институт има 86 годишна история, а през последните години се утвърдил като значим обществен фактор. Добре, какво има? Защо викате? Не мога да разбера. Моля, пазете тишина. Еми, тя не е дигнала за дуплика. Аз мисля, че няма дуплика. Айде следващия път. Последно. Не, продължавайте. А през последните години се утвърди като значим обществен фактор и интелектуален център, патриотично средище и сериозен двигател за съхранението на българския дух и националната идентичност. Тракийският научен институт има голям научен потенциал от изследователи и има два филиала в Кърджали и Варна. В него се съхранява народната памет, продължават се десетилетни традиции, обогатява се духовния и културен живот на голяма част от нашия народ, а именно тракийските българи. Уважаеми колеги, подкрепете нашето предложение, тъй като Тракийският научен институт не само обогатява духовния и културен живот, не само съхранява вековните традиции на народа ни, но е и емблема на родолюбие. Благодаря, госпожо Нитова. Реплики?